Здравейте, уважаеми зрители на YouTube. Вие сте с Mr. Cookie и днеска играм Shovel Knight. Игра, която намерих преди няколко дни в интернет. И сега леко бъгвам и се извинявам за това. Просто компютъра фалира. Буквално фалира. Много мъчи не му дадох тия дни. Хайде де. Между другото, тази игра е много хубава. Сега в момента заради компютъра ми бъгва, но иначе играта е супер. Вау. Трябва да мина някое лесно ниво. Между другото, тази игра не е игра, а е мини игра. Много малко мисии имате да минете, но иначе си я бива. Но иначе, да ви кажа сюжета на играта. Вие сте опатения рицар и по принципната ви броня е синя, естествено. Нали, аз ще ви кажа в началото. Вие с щита рицар сте се били заедно, но след известно време или там каквото е станало, на една от вашите мисии рицар щит беше отвлечен и вие почнахте да работите като обикновен градинар. Вау, това майтапи ли се с мене? Мога да ви кажа, че играта не е толкова бъгава. Тя е много по-бърза, но просто компютъра ми в момента не знам какво му става. Айде де, бати, бъгнатото. Чай да си го смена. Бати. Аз бих искал да е толкова бавна. Ако знаех, че заради правене на клипче ще стане толкова бавна, трябваше в началото, когато си я служих да направя така с клипче. И няма да минем цялата мисия, защото виждате колко бъгва. Скачай! Само Господ знае какво преживя в момента. Уно моменто, само да видим. Има ли шанс някак си игра
Show on lost. Не знам какви са тия неща, но се тая. Аз не издържам до третото пати. Ух. Айде де! Между другото, ще се опитам да намеря по-хубава програма за правене на видеото. Но май по-добра от тази за сега няма. Поне за моя компютър да е. Не говоря общо, защото знам, че има много по-хубави програми. Не. Който има нервички, той да я играе с това. Значи мога да ви кажа, че това клипче може да е най-краткото ми за сега, но тази игра си е много хубава, с страхотна графика, ако стане за въпрос, защото не знам, някак си много ме кефи графиката. Цветна не мога да го обясна. На мен много ме кефи тая игра, защото има много смешни мисии, много смешни врагове. Буквално всеки един от вашите врагове е един вид рицар. Значи, единия рицар, който сега исках да трепа, но заради бъга не мога, е лопатения рицар, аз пък крал рицар. После имате някакъв гробен рицар ли, не знам как се превежда. После полярен рицар и там нататък. Просто много смешни рицари са. Особено най-дребния. Нема да ви казвам името, нито какви са му способностите. То буквално нищо няма. Но иначе, за да я видите в хубава графика, или си я потърсете някой друг да ви я покаже, или направо си я свалете да я играте. И това беше всичко от мен. За жалост не мога да издържа на това мъчение. И на другото видео със сигурност ще стискам палци компютъра да заснема по най-правилния начин. Иначе с Богом тази програма. И това беше всичко от мен. Ще се видим на другото видео. И от Мистер Куки. Чао!